Здравейте, скъпи приятели! Моето пътешествие в Япония продължава. При мен днес е Мисато, която ще ни покаже една емблематична японска рецепта. В нея има патладжани, люта чушка би трябвало да има, може би и други продукти, но има типично японски аромати. За превода ще ни полага Мария Йотова, която е преподавател в университета по гастрономичен мениджмънт. Значи не могат много сложни наименования. Мисато, добре дошла. Нихоне йоксо. България йоксо. Разкажи ми какво ще ни приготвиш. Кьоу нани о цукате курирун десу ка? Насу но агебиташи о цукуримасу. Нарича се насу, което означава патладжан, а пък останалата част е пържен, но потопен в сос. Добре. С какво ще се захванем първо? Каква е първата стъпка към... Сайшо ни нани о цукуримасу ка? Доу коутей десу ка? Сайшо ни яранаки икенай кото. Мисато ва шефу де, каре ва асистанто де, шиджи о дашите кудасай. Аз това го разбрах. Значи шефа ще ти бъде твой слуга. Каквото кажеш, това ще прави. Добре, кажи тя да ми казва какво да прави. Първа стъпка. Мазу сайшо но степ ошиете кудасай. Мазу насу о... Да си взема патладжана. Точно така. Киримасу. Трябва да го режем. Как го иска нарязан? До юфу ни киримашока. Тя ще ти покаже, нека тя да ти покаже. Да ви покаже. Ошиете кудасай. Всъщност българските патладжани са много по-големи и по-едри от японските, на които те са свикнали, но ето, че тя се приспособява много бързо и много добре. И още едно парченце, добре. Искаш ли ти да режеш? Нека аз да пробвам, може ли аз да пробвам? Ти ще пробваш последното. Добре. Така. Шефуга, аз мисля, че един патладжан ще бъде достатъчен за тази порция. Така, наполовина видях. Конна канджи да и деска. Конна канджи да дайджобу. О, перфектно казва. Шефа е и добър асистент при това. Изключително. Може да се гордее с мен. Само да кажа, че японските патладжани обикновено нямат семки, така че на тях малко им е интересен нашия вид патладжан, в който има семки. Те си избират. Това ще бъде ли достатъчно за една порция? Окей. Добре. Какво следва? Цигино степла. Абра о атамете. Направо да показва. Ядте кудасай. Цугите. Ядте. Първо ще запържим патладжаните. Ето необходимото количество олио. Аригато. И сега чакаме да загреем мазнината. Точно така. През това време мога ли да нарежа нещо друго? Како ни со аида ни наника но китари сиру моно аримаска. Разбрах, че трябват джинджа. Джинджера. Също да го срежем, за да е много голямо парче, така. Знае ли как се бели джинджер? Моите кога и деска джинджа, но кала. Взима една лъжица. Казва, че може и да го само да не го белиме, но... но шефа ще ни покаже нова техника. Взима една лъжица. Долу мой маскако ноги джуцу с гою, не. За първи път вижда така да се бели. По този начин най-щадящо, с най-малко загуба. これは一番実は栄養分が残っていい剥き方です。 Го почистваме. から綺麗にしてから。 Защото ако тръгнем с нож, много ще отнемем, много ще отиде от джинджифила. もしナイフを使ったら本当に貴重な成分も栄養がなくなっていきますので、これは一番いい。 Сега ще го изплакна. そして今洗って、и трябва да го настържим, така ли? そしてこれをおろすんですね。трябва да го с това нещо, да. これでいいですか? Тя си донесла специално ренде. これでいいですね. Това е японско ренде. Японско ренде, обаче ние ще използваме зестер. こんな感じでいいですかね. もう少し? 結構. Да, това мисля, че ще е достатъчно вече. Не, още. Още иска. Значи аз... Да внимава да не се пореже, че е много остро. Много да внимава. Да, ще и трябва още мъничко. Нека докато стърже да ми разкаже каква е нейната голяма кулинарна мечта. 自分についてちょっと自己紹介してください。何を食に興味あることとか何でもいいですけど。 Защо учи в този университет? Какво е накарало? この食マネジメント学部に入ったのかとか。私はそもそも毎日外にご飯食べに行くことが多くて、そこで多文化の料理を理解常に探求したいなって思っています。
Ами, тя много обича, първо, защо е влязла в нашия факултет, защото когато излиза така вечер с приятели по различни места, обикаля и винаги търси някакви уникални вкусови усещания. И така, различни кухни, национални кухни също така обича. Само мини крачка назад, Мария, да не изпържим тебе, добре. защото сега ще има взрив. Ще внимавам. Виждам, тя си приготви клечките. Точно. Винаги за японците е необходимо тези големи клечки за готвене. Така, може би да, ще намалим малко огъня. Така. И любовта към храната. Интереса към чуждите култури. Това е нещо, което я кара да се запише в нашия факултет и в конкуренция, и то много силна конкуренция с много хора, да бъде приета и съответно да има възможност да учи колкото се може повече за гастрономията, не само на Япония, но и на различни други култури. Това е много хубаво. Кажи ми колко широко да бъдат нарязан лука. 玉ねぎじゃない、ごめんね。この青ネギの大きさ。小切り。Много ситничко, ако може. Много ситничко? Да, това е едричко. Сега питам аз, на колелца ли го искаме? На колелца го иска. Ситничко и колелца. Кампеки. Това е перфектно. Добре ли е така? До деска, конна канджи де дайджабу деска? Москоши? Иска още малко. Не, аз ще нарежа всичкия. Аха. Просто да съм сигурен, че е добре като големина. Виждам, че използва саке, използва мирин. Така. Са емблематични японски подправки, да, точно така. Мирин то саке от цукаймасуよね。よく日本料理に使いますか？使います。だし、日本の味付けは基本的に酒、みりん、醤油とだしを使います。Всъщност днес използваме трите основни съставки на японските сосове. Това са саке, мирин и шою. Това е соевия сос. Така че това е основният вкус на японската кухня. このナス自体そもそも栄養素がとても豊富でビタミンとかミネラルとかを含んでいるのですごい夏バテ防止のになっています。だからこの季節にちょうどいい料理です。Всъщност самия патладжан за японците се свързва с лятото. Той е лятна храна. И причината за това е, че съдържа много минерали, много витамини и когато през лятото ние сме уморени от жегата, особено в Япония, климата е толкова влажен, че изтощава. Буквално си в състояние на сауна. Все едно, че си в сауна през цялото време. И апетита съответно намалява. Така че това ястие за тях е лятно, символ на лятото. И така, когато през лятото не могат да ядат много, обаче когато този патладжан, те си го сготвят по този начин, хем им така предразполага апетита, им стимулира и в същото време е много, много приятен на вкус и им дава много витамини и минерали. Аз ще ти подготвя салфетки, където после да извади тези патладжани, за да може да не са толкова мазни. ナス自体油との相性がとても良くて、生姜とそれによって香ばしさとか風味が良くなったり、あとはジンジャーとかそういうのをに浸すことでご飯との相性がとても良くて、日本のおかずとしてもとても知られていて伝統料理となっています。И още една от причините да го подготви по тази технология е, че всъщност патладжана много добре си пасва с олиото, с така мазнината, попива я много хубаво и в същото време след това се потапя в този сос, типични японски, както казахме, овкусявания и по този начин става прекрасно ястие в добавка с ориза, защото обикновено знаете, че основната храна на японците е ориза и в това съчетание ориз с това ястие просто се разтапят от удоволствие. Много е добро като съчетание и за апетита стимулира. Ти кой курс си? Нанкай се деска? Санкай се десу. Трети курс. Трети курс. Това означава, че имаш още една година. Да, мо ичинен де социгио шимасу yo ne. Хубаво ли е, когато пътувате, когато се виждаш с други култури, опитваш ли различна храна? もうブルガリア語で喋りかけたんですけど、好きにしないでね。はい。そしていろいろな国を旅行するときに、やっぱり一番楽しみは食でしょうか？そうですね。食を通して
人と交流すること。Това, което я удовлетворява в хубавата храна е, че така се намират най-добри приятели, така комуникацията протича най-хубаво, всички споделят удоволствието от храната и за нея това е най-важното, когато отива в някоя страна, да се храни с местната храна и по този начин да опознава хората и местната култура. Мария, ти как се забърка с този университет? Аз се забърках по случайност, но по принцип темата, която беше най-фокуса на моя докторат, тъй като съм там от студентските си години, е киселото мляко. И съответно, тъй като има кулинарна насоченост, когато създадоха единствения по рода си гастрономически факултет в Япония, бях поканена, тъй като познаваха труда ми, книгата, която бях издала и специално бях поканена да се присъединя към екипа, тъй като така и единственият чужденец в целия факултет състава академичния съвет. И така много, аз се влюбих също в работата с студенти и заради това останах. Да знае, че това е много голямо послание, което в Япония знам, че много обичат България, най-вече обичат киселото мляко. Какво мисли тя за киселото мляко? 私はまず先に聞かれたのは自分の研究テーマ、そしてヨーグルトと乳製品って言って、じゃあミサトはどう思いますか？そのブルガリアのヨーグルトとかチーズとかちゃんと食べてきてどうでしたかって。日本のなんかどうだろうものとちょっと違うけど全然こっちはこっちですごい美味しいって思って食べれるし、それはそれでなんかこっちの味を知れたっていうのはすごい嬉しかったです。Това, което на нея много ѝ е допаднало е, че в България има различни вкусове в зависимост от това дали сме използвали краве, овче, козе мляко и то е все пак различно от японското кисело мляко. Но тази разлика, която е усетила в България, за нея е била много голямо удоволствие и така наистина ѝ е много допаднало нашия вариант на киселото мляко или по-скоро оригиналното кисело мляко. Аз тук бих искал даже малко да й помогна така, с една решетка. Има шеф гачото да цедате кориру. Защото аз разбирам, че тя готви с клечки, но така е по-бързичко. Ще отнеме време. Добре. Охаши йори мокочино хога хайайно. Може да спре котлона. Така. И за тези разкошни патладжани сега, какво трябва да направим, какъв сос? この多分よくできたと思いますけれども、次のステップとしてはソースを作りますかね。そうですね。Какво е нужно сега? 何を入れますか? もうここのある調味料を Всички 入れたい тези です。 съставки, които сме вече подготвили, както казахме, мирин, соев сос, саке, ще ни влезат в употреба, трябва да ги смесим. Заповядай, може да ги смесиш. ここに入れてください。先にどうしよう。先にこれを一回油を今тъй като вече няма така оттекла се мазнината, отново ще сложиме тук, ще върнеме патлачана. Няма ли първо да направим соса не, и тогава? Това. Не знам, аз не разбирам, питам. じゃあこれをもう一回ここに入れますね。Не, тя иска с клечките. Да, с клечките точно да ги избутат. И ще паднат салфетките вътре. Да. С нея виж как добре се разбираме. Прекрасно, имате някаква хармония. Момент. Така, работите в хармония просто и двамата, страхотно се разбирате. Ака са го и чола теки ни стари да яте масне. И аз искам да шоу. Тя е от страната изгряващото слънце, пък аз съм един залязваш готвач. Не, тя каза, че перфектно ти си справяш като помощник най-добрия, който до сега имала. Добре, какво следва? Да, цигива дълши маска. Какво иска първо? Първо ще сложим сакето. Саке. Да, ще го полеем така както е, няма да ги смесваме сосовете. Нали знае, че това нещо може да гори? Корива, демо, иру, коре? Така, след това имаме мирин. След това мирин, саке, мирин. Така. Мирина всъщност е традиционен оцет точно така, японски. Точно така. И това е шоюто, соевия сос. Соевия сос. Видях, че си го балансира, сложи малко. Сагеру. Малко ще намалим огъня. Така и... След което ще го малко лекичко така разбъркаме. Ако иска да й дам дървена бъркалка, ако ще е по-удобно. Както и удобно. Да, по-удобно е.
Аромата също на соевия сос се усеща. Колко време вече е този факултет, който вие имате? Имате ли вече завършили студенти? Имаме. 何年間この学部ができてから何年間が経ってますか？もう卒業生ありますか？はい、1期生が出ています。Миналата година ни завършиха първите, тази година вторите студенти, така че от 2018 година вече сме 5 години, така да се каже, едни от най-популярния университет в Япония, така че е доста силна конкуренцията, за да влезеш при нас. А има ли вече проследимост как се реализират вашите студенти? 卒業生はどういう後で卒業してから就職先はどういうものですか? Казвам вашите, ама може би трябва да кажа нашите, защото... Ние си го работим с тях вече. Защото и аз преподавам от време на време при вас, така че много ми харесва. Че още от преди 3 години ти помнят лекциите. Часовата разлика си спомням, защото аз там сутрин в 4, в 5 почвам да преподавам дистанционно. Да. И отсреща има много голяма японска група, която всеки път ставаше все по-голяма и по-голяма, когато преподавахме. И така, лекциите на шеф Самболов се помнят. Една от причините някои от момичетата и момчетата да се запишат тази година беше именно тази лекция, която ти направи първия път още. Най-първия път. Да, когато още беше COVID-пандемията, те им беше толкова трудно вкъщи милите. Аз много се изненадах, защото имахме лекция, те си бяха вкъщи. Трябваше да готвят и аз си бях шокирал, защото много от тях нямат фурни, имат комбинирана микровълнова с фурни. Точно нещо така. Малко. Но въпреки това се справиха отлично и си успяха да си направят нещата, които ти им каза. Какво следва? Видяхме соевия, сега има редукция. Какъв беше този бульон, който сложи? 最後になんか液体をかけましたけども、あれは何でしたか？あれは日本でいうだしで、今回使ったのはカツオの本だしになります。Значи в японската култура на хранене и по принцип готвенето много се използва даши, което е един вид бульон. Но този бульон, който тя сега използва, беше с риба, която вие всъщност я виждате в момента. Точно тази това е тази риба, която е сушена. Много твърдо се получава, когато се изсуши. След това се настъргва на течно тези дребни люспи и това и бульона, който използвахме, е от тях, от тези люспи. Сега искам да кажа, че патладжана започва да се напоява с всички аромати на соя, на мирин, на саке. В кой момент слагаме джинджифила? そして今ジンジャーとか生姜とかを準備してますけれども、いつ入れますか？もうこれがいい感じに煮立ったら、もうお皿に盛り付けて最後ちょっとあっちで絡めます。Както вече знаем, много е важно как изглежда представянето на японското ястие, така че накрая ние ще ги добавиме, когато вече сме ги сложили в подходящ за това съд и при презентацията ще са ни необходими. Така се случи, че искахме да имаме и люта чушчица на кръгчета нарязана, но тъй като в момента не можахме точно да си намериме такава, ето шефа ще ни направи точно това, което ни трябва за цвят, защото е необходимо да имаме точно същото, което ни липсва, е червеният цвят. Иначе ето жълтия джинджифил с кацуобушито, което е леко розовичко. И така. Много е важно да има палитра от цветове. Харесва ми това, което те имат много хубав усет за комбинация. Точно така. 皆さんがやっぱり色を大事にしていますよね。なのでこの緑、赤、黄色、ピンク、ちょうどいいハーモニーになりますね。И много хубаво отстояваха, предложих им да им дам червен пипер, но те казаха не, трябва да е чушка. Може да не е люта, да е сладка, но трябва да е чушка. Точно така. 今回はちょっと唐辛子がなかったので、これで代用に作りますけれども、色はすごく綺麗ですよね。В момента вече иска да сложи в чинията, тъй като сме готови. Започвам да давам, за да презентираме. Убедена съм, че когато накрая колегите й опитат от групата това, което е направила, ще искат и ориз, защото това наистина си ходи страхотно с бял японски ориз. Ако вие от зрителите някой се опита и реши да си направи тази рецепта, задължително го сервирайте с бял ориз. Страхотна комбинация. Имат ли в Япония такива големи чушки? 日本にはこんなでかいパプリカありますか? もう少しちっちゃいかな。 Няма такива големи сочни чушки, месести чушки, имат по-дребни са. Имат червени, но са дребнички така. なんかパプリカの大きさよりもナスの方が大きい感じでびっくりしました。В България това, което едно от нещата, които най-много я впечатлило, е именно червените, смечни, сочни, местни сочни чушки.
и те всъщност се казват както големината на един патладжан, така е и големината на българските чушки, което наистина е било много впечатляващо. Аз много се радвам, че й харесва. В крайна сметка, кое е по-хубаво? Лютеница или баница? Дочигаски деска, лютеница ка, баница ка. Ироиро табитеките. Дочигаски. Лютеница! Лютеницата е номер 1 за всички. Добре, сега може да махнем. Може да махнем, да, тиганчето и така. Махам тигана. Махаме тиганчето. Трябва ли ни? Не ни трябва повече тиган, соса няма нужда. Добре, само го тук отзад да не пречи. Сега вече ще сложим джинджифила. Така с ръчички ще може действаме. Да го поръси, да. Малко така ще го поръсиме. Ще го мешиме, защото те също много японски ястия са с джинджифил, много. Само да ви кажа, че в този вариант, в който няма никаква термична обработка на този джинджифил, това ястие ще бъде възпламеняващо. Защото ще го ядем с рис. Ще отвори всички чакри, след което тихо ще отихне тази буря. Но с рис, когато се комбинира, е перфектно. Няма да се усеща така силно. Мария, аз продължавам да твърдя, че ти си станала вече японка. Аз наистина много горещо препоръчвам рис за това ястие. Може ли малко признавам си. Насам да сложим чинията така. Тук удобно ще й бъде. Да. Поръсва с червените чушки. Да. Значи имаме огнен джинджифил, чушка за красота и накрая поръсва с сушеното кацуобуши се нарича. Кацуобуши. Вау, много апетитно се получи. Искам да ти благодаря за твоето представяне. Мисато, кьо ва хонтони хармони йоку втари да ядте сугой аригато. Да благодаря на цялата ви. Също минасан но група ни мо конна и решипиを紹介してくれてありがとう. Постарахте се много, направихте. Вие донесехте послание от Япония. 皆さんの日本からのメッセージですね。Чрез кулинарията, вие вече сте кулинарните посланници на вашата страна. 皆さん自身が日本料理の大使っていうなんかすごく重要な役割を果たしていると思います。Така че ваше превъзходителство, посланник на японската кухня. ミサトは本当に日本大使となんかそういう感じのいいプレゼンテーションをしてくれました。Направи ми впечатление, че това, което правят, когато направят нещо, когато се възхитят, те винаги ръкопляскат. Браво! Покумите го да са. Пържени патладжани в японски бульон. 2 броя патладжани или един по-голям. За соса 50 мл соев сос, 30 мл саке, 15 мл мирин, настърган джинджифил, олио, бульон даши. За поръсване пресен зелен лук, люспи от палмут, кацуобуши, сушена люта чушка на конци, шичими. Но ние сложихме прясна червена на лентички.